Мно леснуса раз съждав така отстрани от, от политически лидери, ама де да дети вечте региони да свершана ли що отсички суморихх от война, повярвайте вирих ти да суште за война. А Они живе мне. Ямногу Яс... се зъжам да не пиша за това, да ни сеем учаяние на хората на аудиторј, аз ас... ше излыжкуша каже частни сумихх А Ни се представяти колку искам Про да ида на море и да не мисля за войната, аз да се мисля такадум добре, Аде мога да ида да в отпуска лично аз на лишато съност ни семыш нямам не, ограничение да излявам от страната, аз мога да иде. Но аз скадето да ни да се нося войната са себе се в глава. Я неога да пучивва пу този начин до като тамог мота страна е в вогае. Не се представе колку искамм, Да нямама комендантски час. Кой ту тукакато даже врвви гледам 12на си пу пируцка там а се настанях на гле рвви Боже нямама ни ту на душа жива. Кам хора виняти кумендантски час Аде прети веселе на ли у нас иев никога не заспиваш. Авее забраях как тва бешена ли смела, аз забраях как тва беше вече. Сякка вина ге биовой, на та забраях себе си как? ква бях приди над Ни нуштя изля ча 3 часа са, са прибирарах ми в к книж ходях ми на различні шоу та концерти и клубу ви не знамсеквова свыше не мог дакачи э, хич нямама никак ви разливлечеение има естественноработят заведение но ну, є много ограничен формат. Ө, работят само за яденне за храна ли няма дискуки казват свеч вічі... не ходя накиштано сми смісл... чукчи и манякаки таки закрыти... закри закр тип които куіту... Атар не парткуито там тефляват удванайси могат да изляза смисел важно туда не ходят пули бункер може да който на когото вдидива ли и даже но аз бях на един музкален фестивал които сопроведищ многово формат представися іді звезда таналлі те, те купіха білеті січки хора і ця треба те купиха зараді тадзе звезда і спеє налі ну-ка А тяж што ми злеззі на сцена та і започва серіяна і всічкиприну не досп сікое така разбішли і идти просто на пувин живот но на повин живот. І і дно такого сешта да, пырву от бувар синдрома на отложение живот просто гунямашвеч и даже на тазполвинку я тут сеава живеешь толково полноцеенно кактоникга приди да да. и на истина нашли наштя раз гор на мой это приятилка ту те прав впечатление, чер рассказывам потятя абсурд ви говорите за говорим примерно ну там имашся техника имашся няка там с песенни парикам Божетра дока на някой каде лежат налейкадеса гима какво става налей какво техника да направя так у не что со смен стани тамва при... се нормн те наш ти раз говорили там примерно сиди с на кухня то со смота прякатя им дно сомаж им от дно детейтя из повтору то детей итя каза гу азгу нали му казма де да направим в то до ди детей нали те та така много интересного оказа оказа ти допуснш повее корени на та зем икуто вземмат щото сига сигурно тойщеди куто взземмат аз да достану икушастане няшо стебе достана да съ две деца дадат и два 2 деца отдин пошта той оказава абсурд какше и жива вашредцакуе нето соментказ А както дно такая две на смысл асиском эти себя активно работаютят по вопрос но и ти за такиешта за кото миша мисли ли то есть А да пи на три годни и на 4 завештание на ли как завет щото э, да? да. не знаешь кого буде и твоя ты Това е, е необходимостта, не е нещо, което там просто като опция и има. Това е необходимостта. Докато те слушам, все повече ме на нас самите и все повече се дразня. Как може да сме такива? Да, паци. така, да се подвеждаме по а, кремовските опорки, да се оставаме да ни внушат, че това, че участваме в най-силния отбранителен съюз в света НАТО, за това, че да сме равноправни устрани. членове в Европейския съюз. Ние по позволяваме на някакви хора да а, по поставят под съмнение тези неща. Това е страхотна привилегия и страхотен шанс ние да имаме спокойните животи, които имаме в момента. Да, най-бедните сме в Европейския съюз, имаме естествено сериозни проблеми, като всяка държава, но нямаме това, което имате вие. И това е супер показателно, е, което кое разказваш. Ще? Аз като майка а, гледам на детето ми. Имаше девети клас, а, правиха след 9-ти клас абитуриенски бал, защото някой се самава след девети. той такъ вмалм по налейгранчен формат така дакажем, А децата танцуах,ад запослед. Я се така сидя, аз да те танцуат показ ми саплач, що ту кам теош ти на тази взраст, Господака направят ед те наполни не разбиратка вся живе тош. Вопреки тва че абсолютно са наяссно мо така особ що тя, тя приживяваше някоко бомбардиране са сменки. Ё. А по бомбоубежища. ние още не осъзнаваме цялото влияние на травмата, която ще направи войната на... На де... децата в момента. Само на децата ли? Не само на децата, но там е най-тежко, понеже детските травми остават следа до края на животите на човека. Войната е едно голямо разрушение на всичко. На личните животи, на здравето, на сградите... Тезі видим те разрушение, като не виждаме ето тука паднала бомба, а е ту да послеед сте наої ната еус. но не е толкуваще не виждаме, което не видим по принципи щото ПТСР тази посттравматичен синдром, тош да. настепи като сврши всічку, като започнем самоди са знавами, амисля ни даже не, не успявами и разбершли. Uh, от погребения на погребения, от погребения на погребения, даже не успяваме да осъзнаем и да ги оплачим тези наши родни хора. Нали. Ти загубили роднини? Аз загубих приятели. Скъпи приятели, бързо прекъсване на разговора, за да ви кажа, че 53.6% от вас не са се абонирали за канала Чефо. И ако поне половината го направите в рамките на една седмица би било прекрасно. За мен това ще значи много. Това е варианта вие да подкрепите канала без финансова инвестиция, защото по този начин той ще бъде предлаган на все повече хора в платформата YouTube. Направете го, ударете едно рамо, аз ще ви върна цялото това нещо с още по-интересни гости и още по-качествени дискусии, защото разбира се по този начин ще се развивам. Нека следващия път, когато ви напомня да се абонирате за мен, процентът да е поне 50, които не са се абонирали, а гледат канала. Благодаря ви. Роднини, този случай, когато се радваш, че нямаш нито син, нито брат. башшта на вече пенсина выто не на мобіліці на вызрате і така чи направуці семей тут у меня мам загиналі воната казазам ти то су срадвашисішталічи нямамашш ін А бомб от твоє недей то уці от Мота улицакла то баш Э, да, то е башта на ни си прияттелствах ми учили щото налей научили ще так, ка ходиш сечки сапознаваш много добре, Ни о ще снегу прияттелх ми ну, така близку. А, ду пред ну, ну, на выссоше цня самахнах уцелу на лесе, ну савижеш имаш си приживя на опит И то е башта на кат намоета даштеря на, на э, Сученикучендин классса. Mm -hmm. И ти представши се за почва, абитуриенския бал е с официалната част с химна на Украина и с минута на мълчание, която ние всички от класа нали, ставаме на крака, почитайки ние някакви там герои някъде. А точно бащата на едното от момчетата, които стоит, ето казваме, на страхо. Сред децата. Uh, ясно вам мче мисля то обрижино сига с любовю и особно внимањ от учитеите надям се то сягани чувстваня какво налей теммление сестра му се грижи за него. Убаче по-разно убачаас мислят ти тази трамашаго гони сетни И открваха плаче на башта му, като герой и моета катя рассказывава, че просто цало от учили ще плака. И ведь х тези плотче се редит една до друга щото вече доставониццют само однаш што в вселу загинаха. Имам приятеле украинцикои то загинаа сы што катоницци. Слава Богу, нямам прияттели на койито да падни бомбат и ти да загинат. Само познати така далеч, но no, смисъл от в, цивилните градове. Но истината Не, е, че войната се отразява на всеки украинец. случай: абсолютно. абсолютно няма вече близкия кръг на всеки човек, няма такива хора, които да ни, да ни загубят. Имам, имам във филма, го снимах неговото погребение на Едуард от Болград, музикант българин, който пееше на български, даже в ТикТока има Сериозно? песни български, на български. Как и отива беше... на фронта и... Да. И се Аз съм потресен как тук продължава да минава този наратив ама ние сме за мир. И ти като го виж, че той е, като го казва в същото време визира руски мир. Абсолютно. Той визира украинците да се предадат. И като си за мир, накарай го диктатора да се разкара оттам. икрренно искам да ми покажатт как се правят озимир се спампер се или как ти казаш? Как се правят Некада не покажет. А се икрренни икамм някода не покаже ози мир Е да виложат президент в Киевтехен то тва мир и да се то... милрат да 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 Ни да исчезним като държа Това е тяхнутто желание. Ние да исчеззнем да да разбершли м... пак врештамм се до фолклорабода или смрт което хем за български вярвам ген. е много важно. За украинците наистина свободата и е религия. Не знам как... А, какво... В смисъл, а, няма да се предадат въпреки цялата умора, която сега съществува. Въпреки това, че наистина хем са уморени, хем тези... А защото войници вече не останаха. Доброволци също. Няма, ги свършиха. Няма такива хора, които всички вече отидаха и кой загина, кой още продължава да воюва. Това е много тъжно. Сега останаха само такива като мен, нали? Артисти, такива. Някаква мобилизация, ако се направи в Украина. Ето нямам... сега тя тече. И, естествено... И всеки човек, конкретно мъж, на хубава възраст, на млада възраст, да не е на преклонна възраст. Детеродна. На детеродна. В смисъл на детородна възраст, на когато може да роди деца, нали? Окей, okay, но всичко отива натам, така ли? Примерно, да. аз ако бях в момента в Киев, инфлуенсър, нямаше избор, в който аз да се спася и трябваше да отида на фронт. Има, така има такъв избор какъв? Значи, кой, кой ни подлежи на мобилизация? Инвалиди, които имат медицинско показание за това? Значи, хора, които се грижат за инвалиди? васаож быть ін на, няк... на майка інвалід там примерно тут който... і то майка інвалітра да быть уделена група інвалідку я то недвижима примерно там или не може без вторек. що ме інвалидну кото там седала примерно там, за полекі болестей, ну чкае самообслужва налей. Сетне хора нугу дені башті. не подлежит на мобилизация. Въпреки това, че много многодетни бащи от моя познати просто отидаха доброволци. Какво значи многодетен баща? Пет Който има три, деца, три и, деца, и, повече. Да. Е, но пак ти казвам, но знам просто много имам познати доброволци, които имат и пет деца и отидоха. Нали? Но те отидоха като доброволци, в смисъл те не са по призовка. Нали? Не, не, не са на фронта, а мис... ми помагат нещо в... На фронта са, имам фронта. предвид, че те не бяха е, повикани от държавата. Те сами отидаха. Разбираш ли? Да. Като доброволци а, защото те не ще да бъдат повикани от държавата, тъй като имат повече от редица. Сетне е още един и още един вид на спасяване от мобилизация е економическо брониране на критическа инфраструктура. Това са там портови, строителни компании. А, ако си механик, примерно, или да, и ако... инженер там в конкретно там вече твоето управление решава кого да бронира. Mm -hmm. Но сигаво играем многогу злороляв, аз просто говорях з бизнесмени които иматмирноструител на компа. И там ссыште ферибот рливка и с сача кото просто mm -hmm. не знаму какво над гулямо значение закра нашето единствене, а способ на измыквае на назирну на ввсчку на страната настоки по предунова. Uh, то uh, те дадох, сега по закон трябва, могат да бронират само 50% от uh, хора на мобилизационна възраст. Тоест, и ти трябва да решиш, кои от тези, от тези ти, примерно, ако си управител, кои от тези ти бронираш и оставяш. Yeah. Ти разбираш ли как играеш роля на някакъв господ за тези хора? Кого да оставиш? Кой е поважен? з фирмата ке, номи например на той каз А целите 100 метря вват. Смисел не може фирмата до работе, не може фери бота до работе без стотоцентна на хора. И какво ти кажа, затова казвам, економиката е съсипана. Има даже за културни организации, които извършват грантови мероприятия. Аз сега примерно със не знам какво да правя, защото от инфотса взимаме пари. От това екипа, технически директори, другите, които трябва да извършат кинофестивала тук. И това е голяма работа по културна дипломация. И аз без тях просто няма да мога да го направя. И то ни се учи за два дена на нов човек. Не знам, ще видим как, как ще го направим, защото има, има голям шанс, аз да остана без тях. Добре, аз ако бях влогър в момента в Киев, със сигурност ще щях да отида на фронт. Естествено, които гледа, ти си влогър или. Знаеш колко кинаджи отидаха. Фърлят камерите и отиват, спират. Е... Но ще бъда принуден, това ми е мисълта. Няма да бъде пожелателно. Това а, значи има, не, мобилизация. Има, две. Не има два варианта. Значи, единият вариант ти чакаш призовка. И там, където те пратят. Може ли да кажеш, аз а, не искам? Не, няма как да кажеш, аз не искам. Това е твоята конституционна задължение, нали, по конституция.